тая наложата теста. Знам, че ги плащаш в кеш. Така че това. Но. Китайско устройство, наречено Fast Wheel, стига от нулата до болницата за секунди. Изглежда много лесно за управление. Демонстрация. Сега покажете ми как да го карам. Нарича се Fast Wheel, но за мен е най-бързият начин да умра. Не съм много добър с баланс. Трябват ви няколко часа упражнения. Америка. Младите хора много ще развиват до 20 км в час. Я да поте по-бързо. Гейбрил, ще ни кажете ли за този... Да, това означава, че след може да си говори. Може да ви каже кой го отворил, кога и какво е било извадено от него. Ами ако някой иска да влезе в него, сега ще ви покажа нещо. Аз така си отварям сейфа. Виждате ли, ако някой се опита да прави разни неща с сейфа, той задейства аларм, която вие виждате на мобилния. Придържаме към темата за сигурността и ще говорим за охранителните камери. Повярвайте, Китай има много такива. Това е Вихили. Това прилича на обикновена охранителна камера, но вие казвате, че е различна. Каква китайска технология сте створили? Това е цифрова камера. Може да приближавате и да отдалечавате. Колко можете да приближите? До 10 метра. Ако, например, да си чете с камерата, че някой краде близо в къщата, можете ли да я насочите към лицето му? Точно така. Всеки обича да снима с дрон, но технологията през 2015 е с нова. Искаме да видим коя е най-новата технология. Ще питаме тук. Бяха много спорвани и с тях бях много близо до победата. Имам страхотни спомени от Париж. След миналата година по време на награждаването изпитах едни от най-хубавите емоции в кариерата си. Въпреки че загубих финала, аплодисментите от зрителите продължиха доста дълго време и това наистина ме трогна. Развълнуван съм от възможността да се върна и да преживея в този момент. Надявам се, че всеки ден, за всеки матч ще се представям по... Заради конфликта в Гърмен, Патриотичният фронт постави ултиматум на коалицията си партньори да приемат 7 техни условия, с които да се спрат набезите на роми с селата в общината. В противен случай ще се напусне коалиционното управление след 1 юли. Другият партньор в управлението, АБВ, обаче заяви, че този срок е твърде кратък, за да се направят законови промени. От ГЕРБ ще дадат отговор след седмица, след като се запознаят с исканията на...